И здравейчувам, аз съм Алфа и това е епизод, в който ще ви кажа една информация. Сигурно сте разбрали от заглавието на епизода, че ще си пускам сървъра. Да, ще си пускам това. Ще си пускам сървъра, за сега няма да казвам името, защото още не сме го избрали. Аз имам 2-3 идеи за името на сървъра. Като цяло искам да кажа, че ще си пускам Residence сервер, защото в техния серверите не влизат хора. Обаче моя сервер, който ще бъде Residence, няма да е обикновен Residence, а ще е не малко по-OP, а OP Residence. По-OP към команди, плагини ще има рандом плагини, но този клип го прави специално за това, че набирам став за екипа. Значи търся девелопери, значи модератори, обаче модераторите ще са в тест период, зависи как ще определя. Ще имат тест период, обаче не знам точно колко време, не съм го решил още. Търся билдъри, търся хелпари и хелпари всъщност може да няма, обаче част хелпари търся също. Тъй, че може да ми пишете в Skype, който всъщност може да си дадете и Skype-а, обаче да изкача. Обаче може да ми пишете в коментарите смисъл Skype-а ви, аз ладна или всъщност трябва да си видя само Skype аз. Аккаунт, да. Значи моят Skype е такъв, ctv.bg. Пишете го с адбето и може да ви се появи. Така че търся став, пишете ми в Skype и чао!